планираме се по ръка Слатинска, че е почистването в участъка между Иван Селимански и Ботев градско шосе. Това е един от многото участъци, които се почистват активно преди есенния сезон, когато очакваме по-обилни дъждове. Е много важно да бъдат почистени реките, коритата на реките. Столична община тази година ще прочисти над 201 участъка планирани. По принцип 278 в програмата, 201 ще бъдат финансирани с наши средства. Надеждите ни са, че и междуведомствената комисия ще бъде по-щедра тази година и до година. Тя от 2019 година не е заделяла средства за почистването на реките. Поне не планово, инцидентно за някой друг участък, но целта ни е да приведем всичките речни корита в много добро състояние, за да намалим риска от наводнение. За момента реката, която е най-проблемно към почистване, като постоянно се пълни с бутуция река Суходолска, така че там търсим решение как по-устойчиво да бъде решен този проблем. За момент всичко тече по план и се надяваме да сме абсолютно готови за сезона на дъждовете. За съжаление, наистина много битови отпадъци се откриват в реките. Вашия призив към хората? Моят призив най-вероятно е като на всички предишни кметове и на София, и на други градове. Пазете реките. Те са богатство. Не хвърляйте боклуци, не трябва да ги замърсяваме. Едно, тъй като водата е много ценен ресурс. Две, когато се затлачат коритата, има риск от наводнение, от което страдаме всички ние. Наводнени къщи, разрушена инфраструктура. Не бива сами да си причиняваме това. Нека не можем да контролираме природата, но можем да контролираме нашите действия. Има достатъчно места, където да се изхвърля боклука. Постоянно се добавят нови точки, добавят се контейнери за разделно събиране, добавяме условия за по-ефективно изхвърляне на едрогабаритен отпадък. Знаете и за проблемите с строителните отпадъци и земните маси, където имаме много незаконни сметища. Някои от тях са в коритата на реките. Така че апелът ми е към всички да пазим това, което им е като голямо богатство. Какъв е бюджета, колко отделя? 2 милиона е бюджета на Столична община за почистване на речните корита. Общо е 2,9 милиона с средствата, които включват и тези от Междуведомствената комисия, но там все още средства няма. Там са само на хартия.